държавата дейност, за местни дейности и за дофинансиране. Набързичко ще минем през приходната част, разходната част и където имате въпроси за разяснение, сме готови да отговаряме и съответно за предложение от ваша страна. Проектобюджетът на община Раковски за 2025 година е разработен и съобразен с всички основания, Закона за държавния бюджет, наредби, Закон за публични финанси. Вие сте ги видели всички цитирани в обяснителната записка. Приходната част на бюджет 2025 или общо планираните приходи, които се очакват да постъпят в общината, са в размер на 48 милиона 398 803 лева. В справка приложение номер 1 са показани и разяснени. Добро утро, заповядайте. Очакваният приход ще бъде на база на бюджетните взаимоотношения между централния бюджет и бюджета на общината. Включва обща субсидия за делегираните от държавата дейности, обща изравнителна субсидия, средства за зимно поддържане и снегопочистване на общински пътища, целева субсидия за капиталови разходи, трансфери за други целеви разходи на местни дейности. Всичко това е съобразено с Закона за държавния бюджет за 2025 година. Държавните приходи са на стойност 36 милиона 430 хиляди 943 лева. От тях 30 милиона 612 хиляди 917 с обща субсидия за всички делегирани от държавата дейности. Виждате какъв голям размер. 122 231 са собствените приходи на второстепенните разпоредители с бюджет, училища и детски градини. 2652 са планувани постъпления от възстановени временни безлихвени заеми от второстепенните разпоредители. 78 349 депозити на второстепени и първостепени. 6 милиона 35 035 са реализирали преходен остатък за 2024 година, като тук са всички второстепени и първостепени разпоредители. Местните приходи са 11 милиона 967 860 със следния произход, собствени приходи на общината 8 милиона 214 хиляди 236. Вътре са имуществените и други данъци, неданъчните приходи, взаимоотношения с централния бюджет, също общата изравнителна субсидия, средства за зимно поддържане, целева за капитал, средства за други целеви разходи за местни дейности, възстановени суми към централния бюджет, са финансирани по проект, който предстои за енергийна ефективност на читалище Христо Ботев в село Болярино. Имаме съфинансиране в размер на 67 хиляди. Временни безлихвени заеми, получени дългосрочни заеми от банки в страната, погашения по дългосрочни заеми и преходен остатък за 2024 година в местните дейности. 1 милион 778 хиляди 860. Знам, че ме интересуват повече местните приходи и съответно разходи. Делегираните от държавата дейност, те са се регламентирани в закони, в наредби. И винаги въпросите и предложенията са от ваша страна, пък и от всеки един гражданин са спрямо местните приходи и съответно местните разходи, които са. Разходната част също е разпределена на делегираните от държавата дейности. Имате една таблица в обяснителната, в която са ви разбити по съответните функции. В обяснителната са посочени във всяка една функция, във всяка една дейност, делегирана от държавата, какви средства се предвижда да постъпят, съответно как ще бъдат разходени и как са разчетени. В разходите до финансирането също сте го видели, къде
11 милиона 290 030. Така че съответно и разходите в местните дейности са разпределени по същия начин. В функция общи държавни служби ги виждате по дейности, разпределени сте ги видели. Отбрана и сигурност, образование, здравеопазване, социални дейности, жилищно строителство. Ако искате да коментираме по-подробно някои от дейностите, дали местни или делегирани от държавата, моля да акцентирате, за да разясним. Смятам, че всеки един от вас, който е тук и се интересува, предварително се е запознал с обяснителната записка, предварително се е запознал с приложенията към нея и е готов за предложения и за въпроси. Ако трябва всичко да го четем ред по ред, трябва да стоим няколко дни. Наистина са много нещата, така че имате думата за предложения, за въпроси. Може ли аз да попитам? Представителните на каква сума са, защото аз не можах да видя и за събора. Е обща сумата 24 000 беше. Представителните за кметство Белозем 470 лева, като отделно за съборите имате по 5000, те са в културата. Добре. А за футбола каква е сумата за ФК Вихър Белозем? Да, 14 000 лева. Мен ме интересува отбрана и сигурност по-скоро. Чета тук, че общите разходи, които са планирани за отбрана и сигурност са 280 000. Сега, възнаграждение и издръжка на местна комисия за борба срещу противообществените прояви и детска педагогическа стая. Това са средства, които ще отиват към полицията ли? Тоест, къде работи тази комисия за борба срещу противообществените прояви на малолетни и непълнолетни? Аз съм представител на тази комисия. Това са делегирани от държавата дейности, които имат собствен бюджет. Той постъпва с приемането на държавния бюджет. Добре, но тая комисия не е към районното, тя си е тук към община. Това е към общини, които имат население над 10 000 души. Всяка община има подобен тип комисия, която функционира. От колко човека е тая комисия? Тя по принцип има 14 членове, но реално възнаграждение получават всички. Има обществено възпитателя 3 на брой и секретария, който съм аз. Защо го пише като разходи за местни дейности? Що е държавна финансиране и държавна дейност? Разходите е към местни дейности. Функция на трета точка разходи местни дейности, това е втора функция от на сигурност. Значи това са местни пари, не са държави. Това са други дейности по вътрешната сигурност. Говорим за дейност 239 ли? Да. Отбрана и сигурност, не, вие двамата говорите за различни неща. Да, аз това ще да му казвам, че за различни неща говорим. въпрос, малко да имаме култура, тогава ще задава. В други дейности по вътрешната сигурност 239, да, местна дейности. Много е тежко. Да. Така, още нещо към отбрана и сигурност въпрос. Планирани са средства за възнаграждение на денонощните оперативни дежурни съгласно постановление на Министерски съвет, така прочета. Това предстои да се назначат такива денонощни оперативни или става въпрос за тези, които са към общината дежурни? Да, дежурните долу, които са към общината. Така, и нещо последно пак към тази дейност. Доброволни формирования за защита пред бедствия. При едно наше запитване на Общински съвет беше отговорено, че ние нямаме такива доброволни формирования изобщо. Тоест тия 34 000 лева грубо, всъщност къде отиват при положение, че ние нямаме такива доброволни формирования? Те са делегирани от държавата. Това, че са заложени
годината и наистина дано да нямаме нужда да ги харчим през годината, те се остават като остават. Тоест не е задължително да върват точно насочени, дай Боже наистина да няма. Да. Залагат се. Задължително е да върват точно насочени. Да, имам предвид, ако не се усвоят, примерно не ги връщаме обратно. Това имах предвид. Доброволно формирование ние имаме. Ами на една общинска сесия бяхме питали, казаха, че не помня тогава Младен. Айде да не цитирам Мандраджийски, да не цитирам дали той беше, каза, че няма доброволно формирование. Напротив, даже мога да ги изборя, ако имам. Значи, грешна информация. Голяма част от предприятието, колегата Веско... Рафаел Обенен. Да. Ти си човека воин навсякъде. Що се отнася за фемата на гражданите? Точно Младен Мандраджийски представител към областна администрация, към комисията за бедствия и аварии. И си има общински план в тая насоченост. Наскоро имаше друго ли? Добре. Добре, това беше от мен. Искам само да попитам, а ние имаме ли така от комисия за бедствия и аварии към общината? Значи... Тип гражданските защити, които на времето бяха. Имаме доброволно формирование. Доброволно, да. Иначе има и кризисен щат, където се изборени там кой влиза вътре в този кризисен щат, но е различно от доброволното формирование. Може ли аз да питам? За спорта и спортните бази ме интересува. Субсидията на другите клубове каква е? Раковски, Секиро, Стряма. Тя е публична и е качена, но ще ви я зачета. ФК Секюрово 100 000, ФК Раковски 2001 31 800, ФК Раковски 2018 9 000, ФК Викар Белозем 14 000, Иньян Раковски 2000, Рефлекс Белозем 2000, Тенис клуб Раковски 1500, Пашкулов бокс 5000, баскетболен клуб Раковски 2500, футболен клуб Стряма 6000, Бушидо 4000, борба 1000, волейбол 1000. Аз ме интересува специално футбола. Как определихте, че трябва да дадете такива субсидии на спортните клубове? Не беше ли редно да направим една среща, да го дискутираме? Президентите на отборите, защото тази субсидия специално на Белозем е малка. Аз имам един мъжки с 4 детски отбора и тази субсидия е от 14 000 лева. Вие знаете, идвал съм при вас на срещи. Миналата година исках 2000 допълнително, не ми отпуснахте, създадахме още един детски отбор. Почти изнемогваме. Субсидията на никога от клубовете не стига. Вие може да създавате клубове до безкрай, което не означава, че общината трябва да ги финансира. Когато създавате нещо, разширявате школи, създавате още отбори, това вече си е ваш ангажимент. Това е, което може да отдели общината. А относно бяхме провели срещи за домакин на стадиона. Знаете, и два. Мисля, че съм предвиден. Половин бройка. Добре. Защото наистина този, който е на стадиона, разбира пълно особено държавите за косени. Моето предложение щеше да е, ако има възможност така или иначе ще го пускаш. Направи го, ако може там цяла бройка, а тази половин бройка да се оплътне вътре в селото. Защото този човек, дето дърпа, що така или иначе половин бройка се ще го направя на цяла бройка. сега те даваме още половин. Да. Работи. Пък като се свърши работата по стадионът, нищо не пречи да помага и в други дейности. А относно базата, тъй като кметство Белозем разполага с малък ресурс и финанси, нещо допълнително да се отпусне за поддръжка, ремонтна, защото е 55 декара. Трудно се справяме, има много неща за ремонт. Там имаме намерението да работим по проекти. Тепърва чакаме да излезе, знаете, че държавният бюджет се прие късно. Тепърва чакаме да излезат какво, къде ще има възможност да се кандидатства и ще
ще кандидатства. Защото имаме належаща нужда от някои неща, които с този бюджет, тази субсидия, където няма как да... Кои неща имате нужда, просто за да знаем? Ще ви ги напиша, ще ви ги покажа, за какво става въпрос. И имаше предвидена някаква площадка фитнес. Нали? Стрит фитнес имаше предвидено. Чакаме там, действително има една схема към Министерство на спорта и там ще кандидатстваме и за стадиона на Секиро и за стадиона на Белозем за стрит фитнес. Да. Подобен на този, който има на центъра, там до тая детската площадка, където да кажем така. Такъв има и в другия стадион подобен. Още едно питане, ако може. Има заложена коледна окраса 22 000, ако не се лъжа. Тя като цяло за всичките кметства ли или само за общината? Защото на една сесия бяхме говорили да се заложи в бюджета, да се отпусне на кметствата някакъв минимален, нали, нещо, субсидия да може да се украси. Тя се залага винаги за общината, така че не е само за града. Аз имам тук още 2-3 питания, не знам дали тук е мястото или да изчакам ако още някой има и тогава да... Имам едно предложение, ако може, което ни струва много пари от бюджета, да ми се отделят към 2000 лева за сцената, отгоре да я покрием с поликарбонат. Защото има един винил, който е от много години и когато примерно на Коледа правим нещо, той е спукан, почва да тече вода. Нали, като не държа да взема парите, може, нали, от общината. Колко хвърляте сцената? Забравя сега. Добре, няма проблем, ще ги премерим. Тя инженерката най-вероятно знае. Ще знам дали не е по-добре такава прахлуба да се намаля. Няма значение с това. Въпросът е да го направим, което да остане за по-дълго време като другите сцени, за да не закриваме само когато има мероприятия. Другото, миналата година бяхме говорили за вишката на Белия Щъркел. Нали, тя не подлежи на управене, даже съм я затворила за Великденската седянка и за фестивал. До година, дай Боже, нали, не сме сигурни, може да сме домакини. И просто проекта да го бях предоставила. Надявам се да се бъде финансиране и да се направи, защото тя е дървена, 20 годишна и изгнила. Кой е обследвал? Понеже казваш, че не подлежи на ремонт, кой е обследвал? Ние правим, не е правено обследване. Изобщо е изгнила от всякъде и постоянно с някакви подполия допълваме. Но стълбите се клатят отгоре и просто е опасно някой да не падне. Това е едното за вишката. Искам още нещо да попитам. Дали има възможност за още една химическа туалетна? Да ми дадахте на двата гробищни парка. Искаме една да има на центъра, защото идват хората до болницата, битовия комбинат, там където са тези под наем, няма къде да ходят. И просто искам да попитам дали има възможност. Че битовия комбинат няма? Не. Тя се намира в единствената туалетна в информационния център на Белия Щъркел. Вътре. Тя е вътре. Тя е Някак да стои включената. Когато е през работно време идват до кметството или до читалището хората, а през другото време просто отзад за читалището става една туалетна, всеки я ползва. Ако е възможно. Всяка време ще. Вие тази туалетна назад, който ведето беше към заведението, какъв е статута и каква е ситуацията? Там в момента имам дърва, въглища и кошови, които давам. Говорим за тази малката туалетна, която е за битовия комбинат. Тази туалетна си е на собственика, който държеше заведението на караваната. Той няма документи за нея, ние с госпожа Бакова сме го коментирали това нещо и ни беше по-изгодно да сложи химическа туалетна, нали, така ако си спомняте от миналата година, отколкото да откупуваме тази туалетна от този човек, който и той няма документи за нея. Ами ние няма как да купим нищо незаконно, точно така. А тя върху какъв е модел? Върху той имаше заведение човек там, където е шадравана. И тогава си я направил, нали? Положение да се е демонтира, какво и да си я взима. Аз съм му обяснила. Що на общински имот? Да. Аз обаче имам още две питания. Да продължавам ли?
Това сме се събрали. Така, гробищният парк на едните гробища беше почистен. Сега сме направили дупките, ще се купат, нали, колови, ще бъде заградена по предписание на РЕЗИ. Дали има възможност и другия гробищен парк да не бъде почистен? По принцип най-вероятно ще го направим, но тук нататък не случайно имате хора в кметството, разчитаме да се го вършите сами. Защото по-лесно е, когато някоя фирма влезне и го почисти основно, винаги е по-лесно, и после да поддържаме за гробищния парк. И имам два тротуара. Единият е до католишката църква, другия е до пощата. След като се асфалтираха тези трите улици, Подем, Витко Христов Ганев и Йосиф Чавдаров и Родопи, някак си недовършено стои тези двата тротуара. Дали ще има бюджет да бъдат направени? Един е точно завоя на гарата към пощата парка, другия е преди католишката църква. Има един тротуар да направи. Мога да ги измеря, да ви кажа, когато може се да предоставя. Това на улица Иван Павлов? На Родопи. На главната улица на Родопи. След Симонито, между Симонито и църквата. Да. Те са малки такива с площ. Спрямо квадратурата ще се преценя какви възможности и поетапно да се прави, да се стартира. А след полагане на водопровода тази улица частично ли ще бъде оправена, която сега сменя водопровода? Има ли някакъв проект за нея? Светланче познае инженерката госпожа Шопова. То там, между другото, канал не сме пускали. За една улица Кракра, която пропада много пъти след полагане на канализация. Хората са супер изнервени, всеки ден идват до кметството. Знам, нали, имам обещание, че след като се оправи времето, ще дойде да се оправи тази улица, защото не могат да стигат до къщите си. Добре. Аз нямам повече въпрос. Има ли някакви средства предвидени за ремонт на улици в Белозем след полагането на обратните води, на някои от улиците? Не казвам на всички, но поне за някой предвидено ли е някакъв ремонт, че в момента всичко е чакал и такъв проляк се дига по принцип, първо трябва да бъде подменен водопровода и тогава може да слагаме вече настилка. Значи чакаме ВИК. Точно така. ВИК-то, ако ги чакаме, ще чакаме много. Забелязах, че така поне ми направи впечатление, че се дигна таксата за ВИК-то на улиците, където се положи канализация, всъщност помпената станция не работи и не сме вързани към канализацията. На чия отговорност е? Смисъл, помпената станция, не помпата, пречиствателната станция, работи ли и кога ще работи? Работи, въведена е в експлоатация, не знам кой ви е казал, че не работи и не от скоро време, отдавна си е въведена. Превързването към сградното отклонение си е ваше задължение. Добре. Това ред на мислите, говорим за улици и аз имам няколко въпроса. Въпросът ми е следния. Има ли предвидени улици, които да се асфалтират по селата? И ако да, в кои села? Не говорим за чекъли, не говорим за асфалт. Този проект, който работим в момента с предприятието за 8 милиона, там реализираме добри икономии и предвиждаме, но ще бъде само по улици, в които има изграден канал и водопровод. Специално за Стряма е улицата на детската градина, която е тази, която е перпендикулярна на нея. И тя върти и стига до републиканския път, там на Кизото салона. Всъщност те са теоретици. Има ли предвидени пари за някои улици за подравняване и чекалиране в Белозем? Примерно поне към гробищните паркове или някои, които са... общият заплата. Всяка година залагаме сума на ниво община за чекалиране и подравняване.
Някъде можем да видим списък, кои улици са предвидени тази година за ремонт по общинска, за асфалтиране и кои улици ще бъдат по този държавния бюджет. За съжаление не може да го видите, защото още Министерството на регионално развитие не е отворило прозорец за анекс, за да може ние да договорим анекс и да вкараме допълнителна улица. А по общинския бюджет има ли предвидено или само държавния, който ще бъде? Не, няма. И още нещо, в село Челукови има една улица, която води точно към Гробичния парк, от централното шосе, към Гробичния парк. Тази улица е направо непроходима. Там няма изградена водопровод и така нататък, така че моята молба е, ако може просто предприятието да я изрине, защото тя е много по-висока от нивото на... То няма и тротуар, да кажем, но от вратите на къщите, на горните врати. Да, на дворовите, просто да се изрине, да стане равно. Там като завали, не знам дали с бутуши може да минате. Коя е улицата? Точно Или не не знам знаеш? да кажа. Първо искам да поздравя за първи път присъствам на такова масово обсъждане на бюджета. Идвал съм може би 4-5 пъти. Ние и за първи път се говорим за нещо различно от футбол. Да. Искам да кажа, че предварителните документи са изготвени на много високо ниво, нормативно защитени, разбити по отделните пера. Само да питам, какъв заем обслужва общината и за колко време? Тези 9 милиона 455 хиляди и 490, това ли са обслужваните заеми и за колко време са? Едното. Предвиждат ли се актуализации, защото ясно е, че актуализация, ако има някакви непредвидени обстоятелства или нещо налага, и могат ли да се прогнозират или зависи от обстоятелствата, пред които е изправена общината. И исках да питам, контрола по изразходване на средствата, по какъв начин се осъществява и има ли критерии за приоритети в това, което е предвидено, и механизъм за направа на предложение, удовлетворяването им от кого зависи. Има предвид, че някъде, тук се изказаха предположение, че някъде е малко, някъде не е предвидено и така нататък. Все пак може обстоятелства, може нещо друго да наложи и някой излиза с предложение за подобряване на нещо и за коригиране на тези бюджетни разходи. Може да отговаряме, после да зададете да не пропуснем нещо. Не е била година без две актуализации поне, така че текущо винаги могат да се правят предложения и като дойде момент се прави актуализация. За кредите ще отговори госпожа Бакова, колкото до контрола, нас не контролира и Сметна палата, и Агенция Държавна финансова инспекция, Комисия за защита на конкуренцията, що касае процедури по ЗОП и друг някой пропускам. Заповядай да отговори за кредит. Да, два са кредитите. Последния кредит даже беше рефинансиран, защото намерихме банка, която даде по-добър лихвен процент. Така че ние към момента сме разчели по добър начин на връщането и възстановяването на средствата по кредитите, което да не затруднява общината. Има един определен процент на кредитни задължения на всяка община, който не може да бъде прескочен. Както каза и господин Гуджеров, се следи от различни институции и ние преди да изтеглим кредит, ако сме над този процент, няма кой да ни разреши и одобри. Общата целевата субсидия за капиталови разходи изцяло тази година е заложена за възстановяване на кредитите, защото те са по капиталова програма и за капиталови разходи. И
Последното, което то е малко по-конкретно, това са въпроси, които касаят Общинската организация на Съюза на офицерите и сержантите от запаса и резерва. Знаете, вече почти 13 години съществува, доста неща се свършиха и те бяха в взаимодействие с общината и продължават да се вършат дейностите. Исках да питам, тъй като постоянно изникват, те не са някакви такива необходимости, свързани с големи финансови средства. Знаете, че беше открита сметка за изграждането на мемориалния, на военния паметник и оттам нататък на мемориалния комплекс. Има ли някаква възможност, при положение, че така маркираме какви са по-сериозните разходи, в тази сметка да постъпва известна сума, за да могат да се покриват определени необходимости. И тук изпратихме едно предложение за изграждане на един пилон на мемориалния комплекс, тъй като това е представително място, където се отбелязват национални празници, посещава се от много хора и смятам, че един пилон, който може да е знамето на общината, е националното знаме, вече там ще се прецени, но то също е свързано с разходи. Отделно, аз бях при кмета тук преди един ден, на военния паметник, тъй като е изграден от изкуствен камък, периодично се налагат едни древни ремонти. Те са свързани с осигуряване първо на средства за извършване на ремонта, отделно за помощни средства, говорим скели и така нататък, за да може по-оперативно да се решават нещата, защото понякога се въртим в един омагьосан тръг от един човек на друг, на втори, на трети и накрая се принуждаваме някога сами да си вършим нещата, доколкото е нашата възможност. Отделно гледам, че има предвидени неща, по които пак някак се разминаваме в комуникацията. На края на миналата година прочетох, че са закупени доста голям брой фиданки. На нас, за да подсеем фиданките в гората на мъртвите герои, заради повреда на помпата, се наложи да подсяваме около 60 фиданки. Попитахме този ръководителя на общинското предприятие, той каза, че ще има средства за залесяване и фиданки ще се закупат, но уточни кога. Тъй като пропускахме срока, в който трябваше да се възстановят тези фиданки, се принудихме да търсим дарители за 600 лева дарени средства, ние закупихме необходимите фиданки и ги засяхме. Не говоря подробности, че има техника за изкопаване на тези неща, ние си ги изкопахме, ние ги засяхме. В тази връзка предлагаме, ако има възможност, на базата на един предварителен разчет, една ориентировъчна сума и механизма, по който тя ще се изразходва. Ние по време на събирането на средствата за изграждането на военния паметник, всеки лев се отчиташе тук в общината по критериите, които са изградени за дарение. И едно предложение, аз го правя доста години, да се изгради общинска комисия военни паметници. Видяхте покрай тук смъртта на папата, покрай други случаи идват много хора. Тук още преди 2-3 години направих предложение точно пред църквата в Генерал Николаева има един изграден паметник на блаженните, които са пострадали там свещеници, който се нуждае от, така да се каже, от освежаване. И там така и не разбрах кой трябва да го направи. Дали е задължение на общината, на църквата и така нататък. Пък хората, които са го правили, ние работим с тях и не е проблем да се направи един разчет, за да може все пак като дойдат хора тук на посещение в Раковски, действително са гордени с това, което показваме. Разбрах, че на Петър Лесов за статуята има предложение да се подмени или да се сложи друга, защото почти всеки ден хората питат няма ли нещо да направи. Там има изискване по отношение на скулптура, по отношение на други неща, но с Петър Лесов го коментирахме и разбрахме, че там действително ще се постави една статуя, която се заслужава. И зато и предлагам, тъй като опират нещата до средствата,
Военното министерство всяка година отпуска средства за поддръжка на военни паметници, но то трябва да стане на базата на комисия, която е обходила паметниците в общината и е съставила списък и една проектосметна документация какво се нуждае от ремонт и отпуска известна част от средствата. Смятам, че може този резерв да се ползва и като изградим тази общинска комисия военни паметници, към тях сигурно ще има помощна комисия, която е от специалисти, за да могат да кажат. Значи това се отнася конкретно за паметника, а не за инфраструктурата покрай него. Така че тук може да направим нещо, за да ползваме средства отвън, защото от другаде няма как. На мен вече ми е неудобно да ходя по предприятията по собствениците, защото те достатъчно дадоха за изграждането на военния паметник и мемориалния комплекс. Там смятам, че имаме резерви, които можем да ги използваме и ако предложите, можем да се съберем, да видим каква е тази комисия и възможността да се ползват, защото обикновено предложенията се правят в началото на годината, за да може накрая да кажат на община Раковски, се отпускат еди колко си средства. Това е и молбата ми ние коментирахме тази напоителна система на мемориалния комплекс да стане факт. Намерили сме човек, който ще направи аранжировката на цветните градини. Ние ще поемем ангажимента на първо време да се грижим за поливането и поддръжката, защото действително е добре там. Запознах и с този проблем и апелираме към останалите хора. На празнуването на 204 години от рождението на Георги Сава Раковски поднесохме венци и така нататък. Една гражданка се пуснала овцете и опасоха с извинение цветята. Значи нещо, което е много обидно. Общинска охрана е уточнила този човек и аз смятам да съм малко да има една взискателност, защото все пак си има наредба за обществения ред в общината и тези неща да се пресечат. Преди няколко месеца пък едно момче от ромската махала реши, че колчета, които са там по дърветата, стават за огрев и отиде и ги обра половината и това ги спасихме. Той също е установен. Моля? Той също е установен. Да. Аз с общинска охрана се поддържаме. Да споделям тези проблеми, защото не трябва да чакаме да стане вредния резултат и тогава да реагираме. Така че който види тези неща, все пак сме хора с активна гражданска позиция, да ги пресичаме, защото това, което сме направили, остава за хората. Благодаря ви за вниманието. Много уместни коментари, благодаря за това. Аз искам да попитам също, в местни дейности 337 центъра за подкрепа за личностно развитие са предвидени 250 000 лева от общинския бюджет. Това само временно ги даваме и после ще ни ги върнат или това са заложени пари от нашия бюджет, който ще ползваме? По един ден стане делегирана от държавата дейност, защото многократно слушам вече до съответните министри. Работят по въпроса, не знаем в кой момент и на кой етап центъра ще стане делегирана от държавата дейност и в момента, в който стане, вече ще бъдат ползвани държавни средства. Това не са 250 само местните, се набират от такси. Да. Вече да разберем, че за момента общински не се знае кога ще стане. Ама че не са само общински, те се събират от такси от посещаващите центъри. Чрез настоятелството. Разделите се също се плащат. Защото когато миналата година го гласувахме, не беше когато го откривахме, гласувахме само за 2 месеца издръжка и казаха, ще влезе от новата година със сигурност държавен бюджет на самоиздръжка. И сега изведнъж виждам тези пари. Аз работим по въпроса. Действително имаме уверението от министъра на образованието. Движим се по абсолютно всички законови рамки за такъв тип институция, но все още не са не вкарали като делегирано от държавата дейност. Изискванията са почти като за училище. И ние си ги спазваме, покриваме ги, но за съжаление все още не сме получили. Интересът е добър, децата и групите. Добър е меко казано всъщност.
Интересът е сериозен. За нуждите, за който не знам, все пак да спомена, имаме школата. Кажете школите направят нещо. Школите са в насоченост български език и математика. Тази година много сериозно се подготвяха седмокласници. Правиха им се пробни изпити, за да могат да знаят децата и родителите какво е нивото. Също така по български, по математика 5-7 клас, също и 12 доста сериозно са обхванати. Също така имаме няколко групи по ментална аритметика, бързо четене, красив почерк. Имаме шах групи, които наистина интересът е много добър, съвместно с Белозем се правят турнири, че това много предстои, но изобразително изкуство. Също директорката води изобразително изкуство, тя подготвя ученици с рисуване вече за средно образование и за висше. Въздушна акробатика. Интересът там също е много голям, нещо по-различно и атрактивно. Групите се увеличиха и там. Музикално направление имаме пиано, китара, вокал и солфеж. И също така имаме сръчни ръчички, които моделират и правят за всички празници и не само много красиви изобретения, развиват и финна моторика, умения на децата. Така че това са школите към момента. Работим на това да вкараме програмиране, роботика, мехатроника, които вярваме също, че ще има голям интерес. Като казвам работим, имаме вече реални срещи, разговори с фирма ОРАК, които са лидер в това отношение. Видяхме продуктите, които те предлагат, като курсът там може да бъде на различни модули. Може да се тръгне от там, че самите деца на 3D принтер да се изпринтират частите, които са им необходими, оттам нататък да ги сглавят, да ги програмират, да започнат да се движат и интересно. И тази година искаме да облегчим родителите в летния период. Направили сме вече родителски срещи от 1 юни, юли, август, 3 месеца. Целодневно ще имаме школи, най-вече за деца, преход, детска градина, училище. Защото до сега винаги родителите се чудиха къде да ги обхванат, какво да ги правят. Ще имаме 3-месечни школи, целодневно от 8 до 5 часа. Също така и за деца, които са първи, втори клас, по-малките, защото едно дете завършило първи клас, пак няма летния период, има нужда от грижи човек до него. Аз в тази връзка, много хубава идея, но масово хората не я знаят. Ако може да се публикува в социалните мрежи, тъй като, доколкото знам, 4-та група сега май месец приключва и много от родителите записват на частни такива подготвителни в Пловдив главно, защото няма, които първо са много скъпи и второ е супер неудобно да ги карат до Пловдив. Така че мисля, че ако се направи в социалните мрежи да се публикува някакво такова съобщение, интересно наистина ще може би няма да съберем и децата. Публикували сме на всички директорки на детските градини, сме давали сме брошури и диплянки на родители, така че пак ще го направим. Чрез детските градини, чрез директорите, директно към родителите, за мен е най-бързата информация. Между другото, тук сега, докато обяснявахте, ми хрумна малко се отклонява от бюджета и така нататък. Аз съм от поколението, дето растях на малко по-друг начин. Имахме между другото такива летни занимания, не говоря за бригади, летни занимания, които наводеха примерно в някакво помощно стопанство, където се отглеждат. Както пък тук сме земеделски район, примерно засявали сме доматки, пливили сме, обясняват ни как се случват нещата, след това краставици. То си е цяло едно такова помощно стопанство с най-различни култури. И всъщност ние като деца ни беше изключително интересно как произвеждаме храната, какво се прави, какъв труд се полага, дали, как се случва цялото това нещо. Аз поне като дете си го спомням, че ми е било много интересно и с нетърпение чаках да
да дойде деня, когато ще идем примерно на това помощно стопанство, за да нещо да пипаш, да видиш, той домата от такъв, как стана от такъв, нали, чушката и така нататък. Беше ми интересно, не знам дали тук е възможно всъщност, защото той изисква вече примерно и земя някаква, където, нали, но като идея смятам, нали, че все пак е добре и децата да се запознаят наистина храната ни откъде идва. Реално и как се случват тия неща. Да, някои училища и детски градини работят в това направление по различни проекти и си имат и биоградинки, имат и моркови, така че не само биоградинки, имат и морковчета и някакви дръвчета и този процес го проследяват. Имат, работят в това направление. Не всички, но се започва. Аз може ли пак да питам? Имам проблем на стадиона с господин Антонов, бяхме говорили преди една година, тук преди 2 месеца пак говорихме. Тъй като общинското предприятие има техника и може да го изчисти и да заравни терена, до ден днешен не се случва това нещо, ако може да разговаряте. Кое нещо да изчистим? Ами има много бокуци, отпадъци, там където копахме ямата, аз го запознах, много бокуци излезна от нея. Терен има, който е неравен, трябва да се заравни, да може да се коси, защото сега не може да се коси. Половин ден на работа е, въпрос е общинското предприятие, има техника, ако може да съдействате. Където е копано за прекарване на вечешни, има на стария и на новия стадион, има струпани камъни с пръст. И ние, понеже са доста, с моя трактор няма как да извозим тях. И още има предложение, така си на вас съм ви го казвал доста пъти. Вие що не поможе да има човек? Поканя аз свърши работа. Не, че е проблема да разкарва машини при положение, че неговите са там. Ако няма възможност, ще я свърши. Той, когато бяха общинското предприятие там да правят улиците и сега за водопровода бяхме говорили, беше обещал, така и не се случи. Не знам каква е причината. И предложението ми е, нали, казвал съм ви го, ако може, когато обсъждаме бюджета на спортните клубове, да събираме, да го изумуваме, нали, да всеки да си каже предложенията, кой от какво има нужда. Ако може някой човек да отговаря за спорта 2 пъти в годината да се срещаме, тъй като в момента общината има, може би, една от най-много деца спортуващи футбол. Ето Стефан има при него, може би, 80-100 деца, Раковски има, при мен има 60. И хубаво е да има човек, който отговаря за спорта и да се срещаме, да комуникираме, да има някакъв бюджет за спортни бази, за нещо заложено, което да го разпределяме през годината, защото сега остава малко впечатлението, че на едни се дава, на други не, коментира се. И това е моето предложение, ако може да се помисли в тази насока. Защото по-хубаво децата да спортуват, да ги изкараме от компютрите и таблетите и това затлъстяване, няма нищо по-хубаво от това. Благодаря. Аз благодаря. Бат Любче. В продължение на господина, който говори за спорта, на мен ми се иска да се обърне внимание на близкия отдих на населението. Особено на подрастващото поколение. Вие виждате да са неживи и здраве децата. Особено както ги виждам по булеварда, покрай паметника. Движението към Брезово, движението към Шишманци. Нека места, където имаме, да бъдат най-после осветени, за да може този народ не да стои, тези млади хора не да стоят пред компютрите само, а да има къде, освен стадионите, да могат да излезат извън града, да видят някои прелести, колкото ги имаме, и да помислим по този въпрос. Имаме прекрасни язовири. Аз съм представител не само на военно-патриотичните организации на Съюза на ветераните от войните, на офицерите и сержантите. Споделихме нашите проблеми, но ме е мъчно, че този въпрос по разработването, поддържането на такива места не се обръща внимание. Ловец съм, до сега в продължение на повече от 50 години съм председател на риболовната дружина,
която стана на първо место в окръга, на трето место в страната. Бил съм на конгрес на Българския ловно-рибарски съюз и сега, когато гледате Народното събрание, когато заседава в бившия партиен дом, аз съм бил точно до Тодор Живков за това, че ние постигнахме такива успехи по това време във връзка с годишни от организирането на ловното и риболовно дело в България. Казвам ви това нещо, защото съм от поколението, които съм работил с деца, с бракониери, с хора от всякакъв характер. Но ми е мило и драго да видя, че се решават въпросите с близкият отдих. Ето сега идват майските празници. Април, май, юни. Това са неща, това са времена, когато всички искаме да излеземе. Обаче като гледаме как на места тези неща, където сме се мъчили, ловците, особено в зоната на ловната чешма, където залесявахме, където изградихме чешма, където ограждахме и така нататък. Обаче не можем да намерим координация между животновъдство, между община, между училища, между религия, между спорти. Всичките тези неща трябва да се синхронизират. Аз лично мога да кажа, че имаме прекрасен администрация, начало с нашия кмет, общинския съвет. Обърнете внимание на тези неща. Внимание. Ето сега сме пред прага на 80 годишният юбилей от Втората световна война и 140 години от честването на сръбско-българската война. Има изграден инициативен комитет за честването на тези неща. Но мога да ви кажа, че от 265 общини миналата година, когато чествахме годишнина от Балканската война и беше изграден ученически конкурс и наследник съм на. И трябва да ви кажа, че малко като се поразтичахме с него и в страната от толкова общини, само 93 общини показаха децата, където се спомнят за техните наследници, които са воювали, които са оставили костите си по бойните полета. Миналата и по-миналата година развях знамето с него по цяла Европа, по Булаир, Лозенград, Чаталджа, там, където са загинали и са оставили. Донесахме пръст от бойните полета на тези места и ги донесахме тук и ги съхраняваме в пантеона на мемориалния комплекс. Всичкото това нещо ви го казвам, че 2 деца от този град направиха така, че можем да се гордеем, че този конкурс на първо место в окръга и вече не знам там в страната на кой са, но имаме ученици до 5 клас и до 12 клас, които написаха разказ с сюжети от войните. Въпросите 2 деца, ученикът от Христо Смирненски и момичето, което учеше в Пловдив, лично бяха наградени от кмета и бяха тук, така че ние това сме учили и сме ги поздравили подобаващо с награда, с грамота и така нататък. Дори господин Мърчев беше... Аз много се радвам. Много се радвам, но трябва да ви кажа, че ако ние не се занимаваме с децата и с учениците, ние ще скъсаме съвсем. Погледнете само какви тантурасти деца се движат. Всички институции работим... Използвам този термин, но като гледам господин кмете, какви неща направихте, тук направихме дефиле
нашият Иван Донев, който има световна слава. И тук на площад България се издигна един хубав трибуна, на която нашите момичета и момчета дефилираха с неговите арт модели. Всичкото това нещо го накъсвам, но разберете, тази политическа борба в България, в градът, в общината, ако ние не се усетиме че сме същества на тази планета, на тази България, на този град, ние няма да стигнем далеч. За да не ме отекчавам, работейте по-здраво за този град. Избори правим, какво обаче хората вече се умориха. Няма да съобщавам такива клишета. Но ви казвам, обърнете внимание. Нямах възможност да се занимавам с тези всичките документи, но сега като сме пред прага на този юбилей, 80 годишният, който сега пък трябва да обърнем внимание на паметта на един светъл на папата, който беше тук, посети да го изпратиме. И както ние тук от града се правят репортажа, че ни отделяме внимание. И така трябва да бъде. Така, приключвам. Благодаря. Аз имам само една реплика към теб. Това е, че ние вече в общината си работим политически много добре. Нямаме никакви скандали, смятам, между партиите, така че нещата според мен се движат много по-добре от преди. Знаете ли какво? Миналата година, когато бяха дошли 50 директори в нашата община, може би бяхме домакини и бях поканен на възстановката на априлското въстание, което трябваше да стане в училището. И поради природните заваля дъжд ще се премести тази възстановка в читалището. И 50-те директори, които бяха от инспектората от Пловдив, присъстваха на тази възстановка, на който основен двигател беше сина на наш член на организацията Красимир Романов и майка му, жена му, която разработиха сценарий на априлското въстание, което след той беше в Клесура, в Панагюрище и така нататък. Всъщност това е същия. Моля? Същия сценарий. Моля? Същия като в Клесура, в Панагюрище. Едно към нас. Така. И гледах го с захлас това нещо. И накрая много така с интерес го гледахме и всички, които присъстваха, ръкоплясаха на този спектакъл. Не можах да не ме разсиля, но им съобщих тогава, защото в този момент вървеше националният конкурс за наследник съм на. И аз използвах това нещо, защото в основата, освен Министерството на отбраната, военните окръжия, нашите организации, училищата, трябваше да работят по този въпрос. Ние се поразтичахме, но попитах тези хора, които бяха дошли да споделят опитът си, да се научат с нещо ново по този въпрос, аз ги попитах, вика, ние това нещо не го знаем. Не го знаем. Просто излизайки от читалищния дом, те, да не казваме какво, обаче не го разбрахме. Защо толкова неща имаме така система за разпространение, хартиен и интернет сигнали, да не знаем. Аз съм благодарен, че учениците, децата и учителите, които помогнаха и показаха, че тук имаме деца, имаме младежи и както един мой голям приятел казва,
Вие сте по-красива и по-умни. Работете, за да издигаме името на общината. Благодаря. Може ли в тази връзка и аз искам да кажа нещо? Това не зависи само от нас, където работим в общината, зависи и от родителите. Ние в село Белзем, само искам да приключа, правим велосъстезания, спортен риболов, театри, благодарение на община Раковски има в цялата община в читалище. Хората не си купват билети, дори и да е безплатно. Сега съжалявам, Венц Чадаров беше последния път, когато имаше напълно безплатно, имаше 30 човека. Беше ни неудобно в читалището този известен артист да дойде актьор тук, да си представи постановката и абсолютно никой да не дойде от общината да го уважи. И всички институции работим съвместно. Детска градина, училище, ето секретаря на читалището е тук с кметствата. Не сме подминали нито един празник, нито 2 юни, нито 3 март, нито 22 и така нататък. Ходим на паметниците с децата да поднасяме винци, нали, да направят, но това зависи от родителите, не само от нас. Само ще ви кажа, че страдаме от координация. Ние, като дойдат националните празници, сме пред мемориалният комплекс. Училището и само на 50 метра. Един представител няма. Отивам при Йовко, отивам при Патазов, отивам при директора на бившия кмет. Ами, нямаме време, дайте минути. Значи тук трябва да се започне от Министерството на образованието. Те, учителите, може да искате, обаче военният духов оркестър свири. Дошла е военна част. Ние, които са минали през българската армия и сме служили, работим по този въпрос. Докарали сме хората, които са най-мотивирани, затова на тях сме им омръзнали по тези въпроси. А децата не знаят, че на този мемориален комплекс има загинал от техния род. И онзи ден, когато вече беше разпространено, че има такъв конкурс, и разбрах, че тук в общината вече са дошли деца и питат: дайте ни имената на загиналите. Ние ги имаме с мъжъшким в тези папки, но те са изографисани на паметник. Значи има класовете трябва да минат представа. Правят се сватби, правят се кръщенки, правят се, като минават през паметника, едно цвете да се поставя. Виждам, че отекчавам, но разберете, щампата ми е такава. Патриотизъм и родолюбие. И когато бях на екскурзия в Париж, летейки над Европа, и самолетът правеше кръг над Париж, гледам красотата на земното кълбо Париж и си помислих, че от град Раковски по-добро няма. Аплодисменти. Това ще го съобщавам много пъти. За малко пак да се върнем след тези лирични отклонения, да се върнем към бюджета. Във връзка с това, което Кирил попита, виждам, че в дейност 714 спортни бази и спорт за всички има заделени почти 180 хиляди за само секунда, 177 хиляди за поддържане и ремонт на стадионите. И по-долу пише още 100 хиляди за ремонт на Петър Барчевич. Част от тази сума ли са или са отделно 100 хиляди за ремонт и още 177 хиляди за поддържане и ремонт на стадионите? Това е един от проектите, по които вече сме кандидатствали, вече сме одобрени и очакваме. Това пише за местни дейности, нали? Финансиране от общинския бюджет. Това е. Добре, кажа. Ами, ремонтните дейности, които се извършват в сектора на стадиона, които са с наши местни средства и за това са заложени 100 хиляди лева там, които ще бъдат извършвани от предприятието. Не е казвам, че ще бъдат похарчени. Както знаете, бюджетът той е малко лъжиков организъм.
ние се движим със събираемостта. И при положение, че имаме добра събираемост, ще бъдат извършени тези разходи. Бъркаме не. Идеята ми беше, че да остават и някакви 70 и няколко хиляди, които могат наистина, както Гидал иска, да се ремонтират стадиона в Белозем, там да се изчистят, няма да е пълен ремонт. Да, ще бъде някакви дейности, нали? да, всяка година излизат по различните терени някакви разходи текущи и за това, за материали, за ремонти на косачки, други ремонт на базите. Понякога има ситуации, в които на съблекалнята покривът е протекал или климатикът се е развалил в момента за бойлера. Така че ние през годината залагаме една сумичка за текущи ремонти, поддръжка на спортните бази в цялата община. Където е мястото и за това, което казваме. Кажи го и това. Че 40 хиляди са само енергията и водата на всички бази. Ние имаме във всяко населено място, знаете, че има база. Така че има разходи. Къде е по-голяма, къде е по-малка. И когато са повече деца, стават все повече отбори във всяко едно населено място, съответно и разходът за ток, за вода. Там се перат се част от костюмчетата, екипите на децата, къпят се, така че те разходите си вървят. Сега само да попитам дали от тези 177 хиляди, 100 хиляди са заделени за Петър Барчев за стадиона или те са отделно? От тях са. Ами да се включи аз малко за този стадион, защото все пак касае там хора, който аз съм председател. Има проект за изградена писта с козарки, който чака всеки момент да започнем. Значи, доколкото знам, има отбор по лека атлетика, който също са включили тренера там, на тази база, понеже ще има писта. Аз си мисля, че тези средства са отпуснати там да се направи някаква съблекална нещо, да могат да все пак да са те отделно. Те няма как да са всички деца на едно. Те са 8 отбора само при нас, мъжки отбор и отделно ако имат на тази лекоатлетическа писта и лекоатлетичен отбор, стават много неща там и както казват, наистина там разходите ще са доста големи. Има, доколкото знам, май се изгражда и някакъв игрище за волейбол, което нали, пак е добре там. Което и това доста хора ще идват там и според мен тези средства са там толкова отделени. Не знам, аз не съм наясно. Не съм наясно, но според мен има игрища, има и писта. В момента се изгражда и осветление, окабеляване има. Това прокопаването, окабеляването, изгледането на осветлението също е един сериозен разход. Трябва да се помисли и за другите населени места, за баскетболни и волейболни игрищи. Ние сме го дискутирали, тъй като децата след училище няма къде да тренират баскетбол, волейбол. Хубаво е общината да кандидатства. А във дворът на училището забранява ли им някой? Защото само специално да кажа, ние не сме спряли. В Белозем са изградени баскетболни, волейболни, в Чалъково футболна изкуствена трева, в Стряма футболна изкуствена трева. Те са заключени, Белозем ги заключва. Госпожа Генова няма ресурс за човек, който да настани да отговаря за тези неща и за това стои заключено абсолютно всичко в училището. След 5 часа? Да. Трябва да ви кажа, че единственото училище в общината, което прави така. Аз не мисля, че нямат ресурси, предвид на остатъците, които това е нейният отбор, който тя навсякъде другаде си е позволено, играят се дори в Секирово, когато нямаха къде да тренират децата. Госпожа Алексиева винаги е услужвала, пускала ги. Даже сме молили зимата нали, на осветление на това малкото игрище децата да тренират. Нали, те януари почиват, февруари почват, но тя не допуска абсолютно. Поемам ангажимента да си направим една среща. Вие като кмет, заповядайте вие като председател на футболния клуб. Така че ще се не, че трябва да е като хан отворено постоянно, обаче това е направено за всички. Нормално е да се ползва от всички. В Шишманци също през годините няма населено място, може да изключая Боляне, където през годините да не сме правили стрит фитнес, между другото там направили. Стрит фитнес, волейболи, баскетболи.
изкуствения Тя се терен за притеснява футбол. от това, че ще почнат да чупат и ще трябва, нали, да ремонтира. Най-вероятно ще трябва, да, но то си е нормално. То като правим нещо спортно, и не само спортно, каквото и да правим, то рано или късно ще се счупи. Да, тя Ние сме за наистина това да може го да се поддържаме. заложи няколко камери на тези места и, нали, ако има проблем, да се реалното проблем. А това изкуственото игрище в Челково, където го правите, ще се ползва ли от там от жителите или По само... всяка вероятност сигурно ще се ползва. А нямаше ли възможност да се направи една идея по-голяма като размер? Да не е с минимум. Винаги има възможност да се Да, прави. въпросът е, че... Има едно нещо, дето му казват финансова рамка и се разпростираш според червен. Защото жителите дискутират, че е малко за деца само. Мини футбол. Докато нямаш нищо, когато има е малко, е напълно нормално. Ако е голямо ще кажат, кой толкова ще играе сега няма. Година няма. Не. А каква е сумата на резерва предвиден тази година? 305 или 301. 300. Също сега стана въпрос за ток. Сетих, че на последната сесия на Общинския съвет дойде председателя на читалищното настоятелство на читалището в село Стряма и каза, че въобще не работи инсталацията. Можем ли да заложим 30-40 хиляди за ремонт на цялата инсталация? Там също сме предвидели да работим по проекти към местната инициативна група. За жалост към това читалище не срещаме голяма инициативност, защото много е лесно само да казваш искам. Ама никога никой не се трогна да извика някой фирма да направи оферта или нещо такова. И... Всъщност настоятелите на читалищата, или председатели, или не знам как се наричат, се назначават от общината. Съвсем не. Читалищата си самостоятелни болни болници. Има членове читалищно. Дай тази да обясня. Те са добре да я сменят тази жена, нали? Смисъл. Няма как. Тя си е изборна там. Няма как. 3 години. Тя получава, нека се извърши работа. Тя е събрала 40 баби и тези 40 баби въобще не знаят какво гласуват. Другия въпрос е, че те въобще не желаят нови членове на читалището. Това е проблем, който всеки, който подаде молба, трябва да го приемат. Другото, което вие ще видите на сесията, че това читалище има остатък 8000 лева. Не, то беше ясно, че нали, по време на разговора там се разбра, че явно от нея никаква инициатива не идва и чака... абсолютно никаква. Няма нещо единственото читалище с остатък. Значи нямаме кружки, нямаме това, нямаме онова на сесията се оплаква, в същото време има все пак единственото читалище с остатък. Вие ще видите сега отчетите на всички читалища, те са с остатък, другите с най-много по 500 лева. За разлика от читалището в Белозем и това в Генерал Николаево, нали, те много силно контрастират с това в Стряма. Елето вече сигурно има тапия за домашен майстор. Какво ли не са направили с Генчо, докато оттам само се казва дай. Сега там направихме първо един проект за събиране. Предстои наистина да работим и за Белозем, и за Стряма, за зрителните зали, за всякакви там ремонти. Няма смисъл, въобще не го правите за Стряма. И ще почнем от Не, Белозем, няма смисъл, въобще. То пак ще стои заключено. Аз не знам, дайте да ни спреми заплатите на тези хора, съвсем сериозно. И да пуснем някаква молба и държавата нищо не им се дава, да напускат там, да въртат ключа и това. Не, бе, направете след като ме няма казва... смисъл, разбираш. Не, виж сега, след трябва да се кажа, че не могат да ти откажат членство, съберете са примерно 50 човека. Тяхният устав гласи, че трябва да си член 3 години, за да имаш право на глас. А вие чели ли сте от този? Те си го променят както искат. Те ходят тебе. Чели сме го. Да, но тук като се подадете молбите, се ще минат тия 3 години.
кажа, отговора на госпожа как беше? Трифонова, която е председател на настоятелството, каза: 3 години трябва да се докажете, че вие може да бъдете, да участвате и да покажете дейност в това читалище. Как да покажем, като това читалище няма дейности? Ето това е проблема. Значи господин Стрихин е прав и там страда от координация. И ние, да, там страда от една друга болест, на тях са едни жълти бараки. В един момент става така, че няма как да покажеш някаква дейност в културната сфера, при условие, че това читалище нищо не прави. За още една бройка, назначих си едно момичето, това момиче. Нямам против момичето, той не знае въобще къде се намира, то дойде за една заплата за зино. Цял ден е заключено. Като ти кажа, цял ден е заключено, ако им се събере, общо за целия 8 часов работен ден да има 2 часа присъствие, те върват и си обикават магазин на магазин, на пода, от кафе на кафе. Няма лошо, нали? Ама в крайна сметка. Те без това няма какво да правят. Той има една библиотека, където няма нищо. А в учета ще еш каква библиотечна дейност ще те отчитат? Те могат да отчитат каквото искат. Ма не, това е нереално. Не знам, аз някакси не мога да го възприема. В смисъл, ако трябва да се алармират някакви там нагоре... Аз не знам за какво получават заплатите. Да, те от някъде трябва да ги получават, трябва да има някакъв сигнал. Тя държава ли ги дава? Именно. То се ще няма смисъл. Да ги следим. Не знам, за мен е... И проект да правим. А за какво ще го правим проект? За някакъв друга ден, да по-добре да гледаш ще се ползва. При нас залата ще е заключена. За какво? Не, това е ясно, да. Работно време, събота и неделя. Аз не знам как има учи, точно да има, нали, Последно, понеже малко разводнихме темата, ако имате някакво конкретно предложение да се кажем, предвид на това, че денят напредва, сигурен съм, че всички сте ангажирани. Аз имам едно конкретно, като говорим за читалище със всеки. Хората от Чулкови спешно се нуждаят от един климатик в тяхното импровизирано читалище. Много си е хубаво. Да, обаче то действа. То е една барачка, ама действа и има спешна нужда от климатик. Лятото вътре под тела Марина е някакъв фаст. Така че ако може само един климатик, много са доволни хората. Между другото, ето един пример, че когато има желание се намира начин. Нямаха сграда, от нас ние платихме само за материали и се направиха зрителна зала. Да е жив и здрав кмета или Георги Любенов. От нас взеха само материали, направиха се зрителна зала, случват им се някакви събития. Има ли желание, намераш нещо? Трябва да има желание. Аз още едно, може би последно предложение. Белозем, освен с фестивал на Белия Штъркел и с най-многото художници от, как се казва, живеещи или работещи, е известно и с Ориза. С? Ориз. Какво? Ориз. Тъй като имаме 2 оризарни в цялата Пловдивска област и дори Старозагорска и нагоре няма такива 2 големи оризарни. И затова предлагам, виждам, че имаме доста, нали, така, културни дейности, но да направим още един хубав фестивал на Ориза. Знам, че в Чалоково някога нещо се е правило или са правили много, така да кажа, на ниско ниво. Предлагам да заделим някакви средства и да направим наистина някакъв по-голям събор или празник на Ориза. Да има госби с Ориз, да има творчество с Ориз, има доста картини и неща, които могат да се направят. Госби много има различни, може да се готви на улиците да се направи нещо. Ще включим, нали, малко танци и песни. Ще покажем фест. Да. Това ти предвиждаш в Чалоково. Да, веднъж знам, че... Циган вън. И само Ангел беше дошъл като оризар. Така че аз си мисля, че това трябва да се съгласува и с оризарите, като те ще се съгласуват. Защото ще се спонсори. Те ще са главно движеща сила. Ще направим, сигурно ще приказвам. Аз имам контакти с двамата оризари. Ще приказваме за отворени врати, да влязат хора да видят как да бъдат машини, примерно. Но тук все пак да заделим някаква сума. Мисля, че 10 000 са достатъчни, тъй като щом има 300 000 остатък,
Ти сега ги похарчи още веднъж. Всичките ли 10 Само да спомена, че от Министерството на земеделието имаше инициирана среща в тази насока с орезари тук от Пловдив област и от нашата местна инициативна група ходихме. Имаме бъдеща идея за проект за транснационално сътрудничество с Италия. Тая насока за популяризиране на ореза, така че ще го предвидим сега като възможност. Да, като възможност самата местна инициативна група да го изпълни като проект с италиански партньор. И вече наистина последно. Значи между нас искам да ви кажа, разберете, средствата, които има общината, са обидно малко. Затова винаги мислете да привлечем външно. И в Белоземи имаме велоклуб, който прави различни дейности, но няма нито една велоалея. Може да се помисли, знам, че миналата година го мислихме за стадиона някъде, той тази година ще остане. Все пак да се измисли някъде да се направи една велоалея от порядъка на 600-700 метра, да има някъде да карат тези колелета, най-малкото и малките деца тръгнат да излизат да карат колелета и е опасно вече с многото коли. Някъде по-настрани да се направи една велописта с местни пари. Те пак не имат и общинско предприятие, което е асфалтирано. То не работи безплатно. Да. Предвид на улицата, които имат да асфалтираме. Да. Аз може нещо. Не искам да дам фалшиви надежди. Стряма има велоалея, не се ползва. Колелета се карат долу на улицата, на уличната. И пред колите. И пред колите. В Раковски има доста по-дълга. Тук е същата история, даже са живи самоубийци според мен. Живи самоубийци. Защото тук движението е страшно натоварено и предвид, че има къде да се карат тези колелета, тортинетки, колички, възрастните, те карат долу на Можем да генерализираме, за да ги някой, че тръгва да... Но е така, не генерализираме, това са фактите, просто не са така. Условия няма как да има. Тук има условия, въпреки всичко. Менталитет? Да, това е до културата. Благодаря на всички за участието. Искам само още един въпрос да повдигна относно ромската махала. Понеже те, като нямат нотариални актове, няма как да им дадем кошови, хвърлят зад къщите си. Има ли някакъв начин да намерим, да сложим нещо като метален контейнер или лодка, в което да си хвърлят, ако не го разпасоват металния контейнер? То при тях не е ясно какъв материал трябва да е. За да може да не става като сметище само зад тяхните къщи. Виж ли, ще го помислим, обаче това предполага, ако сложиш метален контейнер, трябва да има нещо, което да го вдига. Това ще рече нали? Ако е голям, предполага, че са такъв голям. Защото те като са си опънали кабели по улиците, нито може да влезне вишката да им смени кружките, нито може да влезне камион за отпадъци, който тези, които минимално имат кошови, даже да им ги вдигнат. Да, нотариални актове много няма как да имат предположение, че са стоили предимно върху земеделска земя, която ние сигурно е дали и тяхна, по-скоро обратно.